може би година. 1 година. И не съм си позволил да го говоря. Защото знам, знаете ли, опитвам се да ви обясня колко важно е това, което ще кажа. И се моля Святия Дух да го разкрие по уникален начин. Дори Святия Дух ми каза, не искам да казваш какво ще говориш, докато не дойде момента. Нито на съпругата ти, нито да обявяваш във Фейсбук. Не искам. Защото врагът има една много... Врагът използва стратегия. И когато врагът знае, че ще удари в територията, където той стои, ще направи всичко възможно, за да може да те спре. И аз просто казах, Господи, скривам се под Твоите криле. Защото познавам врагът какво може да направи. Ако не може да удари мен, ще се опита да удари някой, който обичам. Това слово е уникално. Миналата седмица в сряда бяхме тук събрахме се в кафето тук, в другата зала и започнахме да разискваме неща, които нямах намерение да говоря за тези неща, но определени хора започнаха да питат въпроси. Много хубаво идвате на тези групи, защото ние сме ограничени във времето и сега може би някой от вас иска да сподели нещо, да каже, да има въпрос. Сега аз не мога да отговоря на всички въпроси, но когато сме в тази обстановка, говорим, питаме. И аз отговарям толкова, колкото Бог ми дава. И някой друг отговаря, колкото Бог ми дава. Но започнахме една тема, която е много уникална тема. Добре, за какво ще говоря? Аз ще говоря, и то няма да бъде последен път, ще говоря за олтарите. Олтари. Защо към ти този микрофон толкова? Господи. Олтар. Да, ще говорим за олтари. Сега. Може би някой си казва, това изобщо не ме интересува, изобщо не ме касае. Какви неща ще говори този човек? Аз дойдох да ми говори как ще се оправя, как ще се изцера, как ще си намеря работа, как ще се оправя проблема. Той ще ми говори за олтари. Нека да ви кажа нещо. Когато свърша това, което ще говоря, голяма част от вас ще видите, че животът ви по една или по друга причина е свързан точно с олтари. Добре, какво е олтар? Думата олтар. Няколко неща ще ви кажа, за да може да ви стане картината пълна и ясна. Между другото, самата дума олтар е спомената в цялата Библия около 345 пъти, което е доста за мене. Когато става въпрос за олтар, даже много хора не знаят какво е олтар, но дайте ми шанс да ви обясня, окей? Не ви загубих вече, нали? Смисъл, не сте си казали, айде да тръгваме си. Стойте тук, важно е за вас. Повярвайте ми, някои от вас ще си тръгнат с различно разбиране. Словото казва, че народът погива поради нямане на знание. Не това религиозно знание, аз така и знае цялата Библия, накрая като видиш няма никакъв резултат в живота му. Не това знание. Говоря ви за знание, което те приближава към Господа и ти знаеш. Знаете ли какво казва Павел? Ние не се бориме просто така, не удряме въздуха. Ние знаеме къде удряме, казва Павел. Аз знам, казва Павел. И вие трябва да знаете защо определени неща в живота ви работят и защо не работят. Идеята за олтарите звучи малко, за тези, които чуват за пръв път тази дума, може би звучи като олтар, нещо, което е примерно свързано с магии, с сатана, с демони. Нека да ви кажа, това не е идея на врага, това е идея на Господа. Много набързо ще ви прочита просто стихове, в които се пише за олтарите. И искам да видите как Бог е този, който... всъщност идеята е на Бог за олтарите. Чуйте, това аз ще чета много бързо, защото има много стихове. Битие 8:20, чуйте. И Ной издигна олтар. Помните ли? На Господа и взе от всяко чисто животни, от всяка чиста птица и принесе всеизгаряния на олтара. Олтар, който беше направен от човека, за да може да принесе жертва на Господа. Битие 12:7-8. И Господ се яви на Авраам и каза: на твоето потомство ще дам тази земя. Чуйте. И там издигна олтар на Господа.
който му се яви. Оттам се премести към хълма, който е на изток от Ветил, където разпъна шатрата си. Ветил оставаше на запад, а Гай на изток. И там издигна олтар на Господа и призова името на Господа. Това е Авраам. Битие 13:3-4. И от южната страна той минаваше постепенно чак до Ветил, до мястото, където по-напред беше шатрата му между Ветил и Гай, до мястото, където първоначално беше издигнал олтар. И там Авраам призова името на Господа. Авраам издигаше олтари там, където отиваше. Затова го наричат баща на вярата. За да го наричат баща на вярата, има причина. Искаш ли да си вярваш, човек? Само 2-3. Искам да комуникирате сериозно. Не съм дошъл тук, не съм на заплата. Колко от вас искат наистина да вярват, да правилно да вярвате? Изучавайте Авраам. Изучавайте Авраам. Понеже казва, че той беше баща на вярата. Битие 13:18. Тогава Авраам вдигна шатрите си и дойде и се засели при мамвривите дъбове, които са в Хеврон. И там издигна олтар на Господа. Този човек, където и да отиваше, издигаше олтар на Господа. Имаше нещо, което той знаеше, което може би ние не знаеме. Сега разбирате ли, че олтарите са много важно нещо. И всъщност това е идея на Господа. Битие 22:9. А като стигнаха на мястото, за което Бог му беше казал, Авраам издигна там олтар, нареди дървата и като върза сина си Исак, го сложи върху олтар на дървата. Това го знаете. Тази история знаете. Пак олтар. Не беше просто място, където трябваше да умре Исак. Олтар трябваше да има. Знам, че ти искаш да се записваш. Просто те усещам. Как викаш, защо съм на... Но слушай внимателно. Да, не мърдай. Просто дръж там и не мърдай. Битие 26:25. И Исак издигна олтар и пак олтар. Исак, нали знаете кой е? Синът на Авраам. Исак издигна олтар и там призова името на Господа. Там разпъна шатрата си и там слугите на Исак изкопаха кладенец. Нека да ви кажа, Исак беше син на Авраам и Исак виждаше какво прави баща му. И той знаеше, че няма друг начин. Олтар. Чуйте сега, Битие 33:19. И Яков купи за 100 сребърника нивата, където разпъна шатрата си от синовете на Емор, бащата на Сихем. Там издигна олтар и го наименува Ел Ело Израил. Това вече е Яков. Битие 35:1, първи, трети и 7 стих. След това Бог каза на Яков: стани, иди във Ветил и живей там. И там издигна олтар на Бога, който се яви, когато бягаше от лицето на брат си Исав. Тогава Яков каза на дома и на всичките, които бягаха с него: изхвърлете чуждите богове, които са между вас. Очистете се и сменете дрехите си, за да станем да отидем във Ветил. И там ще издигна олтар на Бога, който ме послуша в деня на бедствието ми и беше с мене в пътя, по който ходих. И така те дадоха на Яков всичките чужди богове, които бяха в ръцете им, и убийците, които бяха в ушите им. И Яков ги скри под дъба, който беше при Сихем. И след това си тръгнаха. И страх Божий беше върху градовете, които наоколо им, така че не преследваха синовете на Яков. И така Яков дойде в Уз и в хананската земя, който е Ветил, той и целият народ, който беше с него. И там издигна олтар и нарече мястото Ел Ветил, защото там му се яви Бог, когато бягаше от лицето на брат си. Яков беше внукът на Авраам. Така ли? Тези, които не си четете Библията, тотално ще се объркат. Но Яков беше внукът на Авраам. И той правеше олтари. Виждате ли? Изход 17:4-15. Тогава Господ каза на Мойсей: айде, отиваме при Мойсей. Запиши в книгата за спомени и предай на ушите на Исус, че напълно ще излича спомена Малик под небето. Чуйте. И Мойсей издигна там олтар, който нарече Яхве Ниси. Всяко едно от имената. Някои хора знаят имената на Господа. Йехова Рафа, Йехова Ниси, Йехова това. Нищо лошо. Но нека да ви кажа, всички тези имена бяха свързани с олтари. Идеята за олтарите е на Господа. Това се опитвам да ви кажа. Олтарите бяха изградени от хора, които имаха почет вътре в сърцето си към Господа. Добре, за тези, които се записвате, малко това, което ще ви говоря, не е точно като проповед, не е емоционално, нали така? Но емоциите понякога свършват и трябват правилни стъпки. Затова записвайте си, помнете или поне се опитвайте да вникнете в това, което ще ви кажа. Първо, какво е олтар? Какво е олтар? Запишете си. На първо място,
Това е място или система, където духовната реалност се среща с физическата реалност по легален начин. Пак ще го повторя. Това е място, където духовната реалност, това, което не виждаш, се среща с физическата реалност по абсолютно законен и легален начин. Лука 1.10. Просто пример. В часа на каденето цяло... Това е Новия завет. Някой да не каже, то чете само от Стария завет. Слушайте. Вярвам, че накрая ще кацнеме без проблеми. Просто слушайте. В часа на каденето цялото множество от народа се молеше навън. И тогава му се яви ангел Господен на Захария. Помните ли? Като стоеше отдясно на кадилния олтар. Виждаме олтар, пак в Новия завет. Някой да не каже, бе, остави тези олтари, Исус понесе всичко на кръста, така. Слушайте ме внимателно. Може да спорите с абсолютно всичко. И аз мога да споря с вас за абсолютно всичко. Но нито вие, нито аз мога да споря с резултатите в живота ви, и нито вие и аз може да спорите с резултатите в живота ми. Така ли? Така че, моля ви се, не слушайте хора, които нямат резултати за това, което ви говорят. Няма как. Не е истина, разбирате ли? Затова това, което ви говоря и това, което аз живея в живота ми, не е свързано само с това, с много други неща, но това е резултат от това, което аз вярвам, това, което ви говоря сега. Така че ако го слушате и го живеете, ще имате резултати. И това не е моето слово, това е словото на Исус. Второ, какво е олтар? Място, където се дава правото на духовни закони. И когато казвам духовни закони, чуйте ме внимателно, нямам предвид религиозни закони. Примерно, трябва... Нали, не искам да обиждам никого. Не е моя работа да казвам кое е правилно и кое не е. Но има хора, които, примерно, ако не си сложат забратката, ако, примерно, не си умият краката, ако... Нищо против това. Както вярваш, така. Аз не казвам, че е грешно. Но това са закони, които са замислени от хората. Трябва да умиеш чашата. Трябва да бъде така, трябва да бъде така. Чуйте ме внимателно. Тук не става въпрос за такива закони. Става въпрос за духовни закони. Знаете ли какво е духовен закон? Духовен закон е следният. Словото казва: ако ти се покориш на това, което ти казвам, ще получиш това, което аз съм написал. Знаете ли колко обещания има в Словото? И всяко едно обещание е свързано с условия. Не ми казва, аз искам Господи да отвориш небето и да изливаш финанси в живота ми. Ти влязъл ли си под този духовен закон? Разбирате ли? Тук става въпрос за олтари, където място, където духовните закони могат да се разгърнат в живота на човек. И не само. И различни духове, чуйте, духове, дали са от Бога или от Сатана, да оперират на определено място. Олтарите са мястото на свързването. Не знам колко от вас... между другото, във Фейсбук има много простоти, много неща, които изобщо не са истински, но понякога има неща, които много не обръщате внимание, но тези неща са там и тези неща изглеждат нереални, а пък в същото време са много реални. Скоро бях гледал едно видео, как един човек снима едно огромно като пръстен или като халкали, как да кажа, забравих къде беше. И хората са го направили, построили са го и даже има надписи там, някакви специални неща. И там пише, че това е олтар. И хората отиват и се снимат, просто шега. Но нека да ви кажа, има места на тази земя, където наистина са олтар пред Господа. Има специални места на тази земя, които може би аз ти не ги знаем. Но тези места са специални. Специални. Трето, олтар е място, където се активират завети и се управляват завети. Знам, че малко ви е така, като седно сте на училище, но моля ви от цялото си сърце, слушайте. Сега започвам да говоря това, което ви казвам, как се свързва с всеки един от нас. Сега, аз знам, че има хора между вас, които наистина обичат Господа. Знам. Има хора, които не са сигурни дали обичат Господа, защото и са така, и не знаят кое, къде и как. Но има хора, говоря на тези, които наистина обичате Господа.
давате всичко от себе си. Молите се, постите, давате десятъци, благославяте хората, покорявате се. Не ви интересува колко ви струва костюма или дрехите, падате на колене. Просто обичате Господа и се молите за определени неща, но те не се помръдват от живота ви. Няма да ви карам да си дигате ръката, но аз ще си дигна пръв ръката. Защото има моменти, в които аз съм се молил за неща и съм търсил от Господи и казвам, добре, Господи, аз правя всичко правилно. Защо не се променя това нещо в живота ми? Дори други хора са се молили за мен и не става, и не става, и не става. Голяма част от нас, нека да ви кажа, са жертви точно такива олтари. Без значение дали са олтари, които са не от Господа и олтари, които са от Господа. Защото има... Сега ще разберете. Олтарите могат да бъдат видове олтари, физически олтари. Просто си представете олтар, изграден, олтар. Не знам как си го представяте, но то е като едно място, на което може да сложиш жертва. Институции могат да бъдат олтари. Хора могат да бъдат олтари и нематериални неща могат да бъдат олтари. Човек, църква, нация може да бъде повлияна от олтар. Основната задача на олтара е да даде оторизиране и продължение на духовната активност на земята, без значение дали е демонична или Божия. Олтарите, с които ние сме свързани, дават легално право на духовни неща да се свързват с нас. Легално право. Проблемът е, че голяма част от нас ние не разбираме с какви неща сме свързани. Понеже може аз и ти да сме родени в... Как да го кажа? В много мирно, спокойно време, да не си правил абсолютно нищо грешно, но ти не знаеш какво са правили твоите родители, не знаеш какво са правили баба ти и дядо ти, не знаеш какво са правили прародителите ти и поради това, че ти идваш от тях и идваш като кръвна линия, има неща в живота ви, които се случват и вие не можете да ги разберете. Сега, как да разберете дали има някакъв олтар в живота ви? Искам да слушате внимателно. Започваме да влизаме по-надълбоко в ръката. Може да разберете дали има олтар в живота ви, или в семейството ви, или в нацията ви, когато видите едни и същи лоши неща, или едни и същи добри неща да се повтарят. Пак ще кажа. За да разбереш, да осъзнаеш дали има такова нещо в живота ти, просто провери първо в себе си. Дали има нещо, което се повтаря постоянно в живота ти. Или, примерно, нещо, което си видял в майка ти или в баба ти, го виждаш също нещо в тебе. Не говоря за цвета на очите ти или за косата ти, говоря за нещо, което ти пречи. Същото нещо може да бъде и когато става въпрос за добър олтар. Олтар, който е свързан с Господа. Нека да ви кажа, аз и моята съпруга сме първото поколение, което наистина търсиме Господа. Нали се сещате, че моят син, моите дъщери са второто поколение, което ту търсят Господа. Ще дойде време, в което те искат, не искат, трябва да търсят Господа. И ще разберете защо. Но моите внуци, третото поколение, което е, те буквално ще имат много по-чист завет с Господа, защото някой преди тях е създал олтар, някой преди тях се е молил, постил, викал е към Господа, разчупвал е проклятия, правил е нещо. Затова на много от нас ни е трудно. Разбирате ли? Затова на Яков, на Израел му беше по-лесно. Знаете ли, че когато Библията казва, че когато Яков беше на едно място, той отиде там и Библията казва, че беше на това място и видя ангели да се качват и да слизат. Помните ли го това нещо? Но никъде в Библията не пише, че ангелите донасяха нещо в неговия живот. Просто се качваха и слизаха. И нищо за Яков. И Библията казва, че, вижте, отнема много време. Много време му отне. Доколкото чета Словото 4 глави след това, той отива на същото място. Знаете ли какво казва? Не знаех, че на това място е Бог. Много е страшно да не знаеш, да си бил на място и да не осъзнаваш, че Бог е там. И накрая Бог започва да работи в живота на Яков и Бог му промени името. И знаете ли как се нарича Бог? Знаете ли как се именува Бог? Бог казва, аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Но нека да ви кажа, ако Яков
Хора, разберете, трябваше да бъде първо Авраам, после Исак и после Яков. Без Авраам няма Исак. Без Исак няма Яков. Затова не се чуди, защото е толкова трудно. Болести, проблеми, това се случва, това се случва, това се случва. Ти си първият Авраам. На твоето поколение ще му бъде малко по-лесно, повярвай ми. На твоите внуци тогава ще бъде уникално. И нека да ви кажа, ако вие наистина търсите Господа, казвам го и го заявявам пред всички вас и на тези, които гледат, ако наистина търсите Господа и разбирате това, което ще ви казвам сега точно, дори вашите внуци няма да носят имена, които вие искате, а ще носят имена, които Бог иска. Разбирате ли ме за какво ви говоря? Дядото се казва Пешо и внучето трябва да се казва Пешо. Обаче Пешо или Иванчо или Драганчо примерно е бил проклет човек, човек, който не търси Господа, не обича Господа. Повярвайте ми, нещо ще се случи. Хора, знаете ли, че Бог слезна и каза, ти няма да се казваш Яков. Защото когато става въпрос за духовни неща, когато става въпрос за благословение от небето, когато отиваме на небето, казват ангелите, търсиме в документите на небето Яков, Яков, Яков и не намираме Яков. Там има някакво друго име. Там си под името Израел. Разбирате ли колко са важни имената? Някой от нас, нека да ви кажа, вие носите едни имена, но на небето Бог ви знае с други имена. Затова Библията казва, когато дойде времето, когато се срещаме с Бога, Бог казва, ще дам на всеки по едно камъче и там пише име, което никой не знае, освен на този, на когото се дава. Сега разбирате ли за какво става въпрос? Помните ли Лот? Това го казвам, искам всички да си отворите ушите. Всички. Слушайте внимателно. Много е важно. И тези в интернет да си отворят ушите, защото има неща, които се случват и хората правят неща, които не разбират. Когато Лот беше с Авраам, имаше уникален успех. Знаете ли защо? Всъщност, нека да ви кажа първо какъв беше успеха на Лот. Толкова успешен, че в един момент Авраам имаше определен брой стада, овце, говеда, много имот. И Лот имаше същото. И Библията казва, че като застанаха един срещу друг и ти не можеш да различиш кой беше. Говоря за благословение, за богатство. Но чуйте ме внимателно. Лот направи една грешка. Лот си мислеше, че това, което има, е заради това, което той прави. Понеже стадата на Лот се занимаваше с тези неща. Той отиваше, работеше, както ние правим. Ставаш, отиваш на работа, ходиш на църква, молиш се, търсиш Господа, правиш това. И понеже Лот правеше някаква дейност, нещо правеше, той си мисли, че това, което има, заради това, което прави. А не знаеш, че това, което има е заради това, което Авраам прави. Авраам, помните ли в стиховете, които ви прочетах? И Авраам направи олтар. И Авраам направи олтар. И Авраам направи олтар. Някъде да прочетахте, Лот направи олтар. Целият успех на Лот беше заради това, че беше с Авраам. Понеже Авраам правеше олтарите, слагаше жертвите, викаше към Господа и затова имаше успех. Когато Лот, вижте, Лот не беше лош човек, просто беше глупав. Защото когато трябваше да ги спасява от Содом и Гомор, Библията казва, че Лот измъчваше праведната си душа. Лот беше праведен човек, но не разбра, че беше Лот, че беше богат, че имаше всичко заради един човек. Заради Авраам. Знаете ли колко хора от вас, слушайте ме внимателно, особено младите хора, отворете си не ушите, и трето око, и четвърто око, всичко си отворете, чуйте ме внимателно. Някои от вас, млади хора, в момента жънете неща, които не сте сяли. Не сте сяли. Вие не сте се молили, вие не сте постили, краката ви не са стигали земята, вие не сте... просто не сте търсили Господа. А пък изглежда, че събираш повече от майка ти и от баща ти. Портмонето ти е повече от майка ти и от баща ти. Отваряш си джоба, гледаш сметката, баща ми има 200 паунда, аз имам 2000 паунда в джоба. Как така? Нека да ви кажа нещо. Не допускайте грешката на Лот. Защото в момента, в който Лот се отдръпна от Авраам, да ви кажа ли какво се отдръпна от него? Всички благословения. Защото благословенията... Авраам беше магнит за благословенията. Магнит.
Това беше грешката на някои хора, които направиха нещо, което се отделиха от пророчески дом. И понеже, разбирате ли, малко хора започнаха да им ръкопляскат и си казаха Yes! Yes! Обаче no! Защото когато ти си с определен човек, който е плакал, който е платил цена за вярата си, тогава виждаш неща се случват в животите, които даже не се и молиш. Понеже има някой друг се моли, някой друг сее. И аз като казвам сее, не говоря само за финанси. Говоря сеене на молитви, на постове, на слово, на време да прекарваш с това слово и да казваш аз трябва да предам. Знаете ли, има хора, които ти спиш, лягаш и спиш или си играеш на телефон и гледаш TikTok, микмо, всичко гледаш, а пък човека седи, чете Библията. Той инвестира в Господа. Той инвестира в Господа. А пък ти си гледаш, примерно, някакви неща или някакви сериали. И в един момент ти си благословен колкото него. Човека го канат, плащат му хотели, благославят го с финанси. И се случва също с тебе. Ти си казваш yes, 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 yes. И в един момент даваш една крачка назад и викаш къде изчезнаха аплодисментите? Лоте. Не забравяй, че има някой, който има олтар по-голям от твоя. Даже Лот нямаше никакъв олтар. Грешката на Естир, знаете ли каква беше? Грешката, когато Мардухей отиде слово до нея, той каза, внимавай да не стане така, че да забравиш. Ти си родена за време като това. Знаете ли какво си каза Естир? Естир си каза, аз съм царица, аз съм в двореца, аз съм близо до царя. Никой не знае, че аз съм от тези, които трябва да бъдат избити. И Мардухей каза, внимавай, ще дойде време, ще разберат и тебе ще те убият. Много внимавай. Естир трябваше да разбере грешката, която беше на предишната царица. Предишната царица забрави, че е царица заради това, че има цар. Знаете ли, че ние като църква понякога забравяме и много забравяме, че ние сме невястата, понеже има младоженец. Няма ли младоженец, каква невяста си ти? Никаква. Понякога жените си забравяте, скъпи сестри мои, забравяте, че вие сте това благодарение на това, което мъжете правят. И обратното, мъжете забравяме понякога, че сме мъже и че сме облечени, че ризата ти е изгладена, че миришеш хубаво, заради това, че някой нещо е направил. Разбирате ли сега грешката на Лот? Един правеше олтари, един търсеше Господа, друг просто женеше. И нека да ви кажа, нека тази скоба, която искам да затворя. Млади хора, ще дойде време, чуйте ме внимателно. Чувате ли ме всичките? Ще дойде време, когато тази жетва Бог ще направи да спре. Бог, не аз, не ти, не. Бог ще направи да спре. Знаеш ли защо? Защото Бог ще ти каже, знаеш ли, познавам един човек, който изкарваше последните си финанси и не знаеш утре дали ти ще ядеш, дали ще имаш пари за училище, изкарваше и даваше. И плачеше и даваше. И плачеше и даваше. Но този човек, сега искам аз да имам други взаимоотношения с него. С твоят баща или с твоята майка. Сега е време ти да сееш. Ти казваш, ама, Господи, как? Толкова е трудно да дам. Бог казва, искаш ли да женеш? Сега ти трябва да сееш. Защото ще дойде време, твоите деца малко ще хванат от твоята жетва. Защото един ден ти трябва да научиш и твоите деца да сеят. Ах, тези олтари. Има негативни олтари, които не са от Господа. Има и олтар, който той е един единствен. Те са много олтари, но всъщност вижте, всички негативни олтари. Искате ли малко да ви дам пример, за да може да ви стане ясно? Може пък някой да се разпознае. Негативни олтари. Зависимости. Било то от цигари, било то от наркотици, било то от порнография. Това са зависимости. И повярвайте ми, някой някъде е подписал, така да се каже, подписал с врагът и ще разберете, ще изчакате малко. Негативни модели, неща, които се повтарят в живота на човека. Примерно, баба ти е била изоставена, баба ти е била изоставена, майка ти е била изоставена, сега и ти си изоставена. Това нормално ли е? Примерно, дядо ти умрял, не е имал и 50, после и дядо ти на 50, баща ти на 50 и сега ти си на 49 и си казваш и молят ли идва? Дай твоя ред идва.
Ако наистина не се разчупи това нещо, ако не потърсиш Господа, всичко това преминава по кръвна линия. Повярвайте ми. Има болести. Хората, които учат медицина, лекарите ще ви кажат, че това преминава по кръвна линия, но те не могат да ви обяснят защо. Как така една кръв, когато се порежда, нали си виждате, как чрез тази кръв ще се пренесе някаква болест от дядо ми. Имаме проблеми с краката, дядо ми проблеми с краката, баща ми проблеми с краката и сега и моите крака нещо почват. Сексуални перверзии. Много лоши неща. Повярвайте, има неща, които аз съм си мислил, че не съществуват, обаче... И вижте, тук не става въпрос дали си добър или лош човек. Не става въпрос дали си грешен или праведен. Свързан ли си с такова нещо, той идва в живота ти. Той идва в живота ти. Жертвите дори не разбират какво се случва с тях. Знаете ли, винаги съм се чудил как хората... Може ли ми обясните как силно помазание, всички танцуват, радват се в Господа, просто уникално танцуват. И същия човек, който беше в това помазание, в тази атмосфера, след 2 седмици предава духовния си баща. Може ли да ми го обясните? Можете ли? Можете ли ми да обясните как Исус стои на трапезата, разчупва хляба на всичките и ги благослави, и мие краката, и точно там един от тях става, отива и го предава. Може ли да ми го обясните това нещо? Има нещо, което те свързва. Свързвате с нещо, което ти не разбираш. Някои от нас търсят Господа и знаете ли, идвате тук и се напомпвате, като балон. И вътре в себе си кажеш, аз от понеделник почвам да търся Господа. Почвам малко повече да се моля. И нека да ви кажа, дойде ли понеделник, като че ли нещо ви дърпа назад. И си кажеш, какво се случва? Има неща, които се случват, обаче ти не ги разбираш. Знаете ли, мога ли да бъда честен с вас? Дигни малко пианото. Колко от вас знаете как са живяли? Оставете майките и бащите ви, понеже вие сте живяли с тях. Но колко от вас знаете как са живяли бабите ви, дядовците ви? Колко от вас са сигурни, че вашия дядо или вашата баба не са проклели Бога? Някога някъде не са напсували Бога? Колко от вас са сигурни? Издигнете си ръцете и кажете, баба ми и дядо ми никога не са го правили. И ако има такива хората, ще бъдат много малко. Откъде да знаеш какъв беше техният живот? Ще кажеш, аз ли съм виновен? Сега ще разбереш. Искам да намеря това слово. Ще ви прочета едно слово, което направо ще ви... Не знам как да го кажа. Направо ще ви смая. Искате ли да го чуете? Аз като го открих си казах, вау, ма това наистина е истина, чуйте. Исус Навиев 6.26, чуйте. Чувате ли ме? Чуйте какво казва Исус Навиев. Помните кой беше Исус? Исус беше този, който разруши Ерихон. Помните ли? Стратегия от Господа. Чуйте какво казва Исус Навиев, когато разруши Ерихон. В неговите дни ветилицът Хил построи отново Ерихон. Не, чакайте, стойте, извинявайте. Да, Исус Навиев 6.26, чуйте. И в онова време Исус ги закле и каза, чуйте какво казва Исус Навиев в Стария Завет, когато разруши Ерихон. Искате ли да ви кажа какво беше Ерихон, между другото? Знаете ли колко пъти Бог казваше, искам да завладееш този град? Помните ли? Но този път Бог не им каза, искам да завладеете Ерихон. Бог каза, искам да го разрушите, искам всичко, което е в него, да бъде погубено. Буквално Ерихон означава място на демони. Тези хора, които бяха там, буквално всичките бяха толкова демонизирани, че правеха неща, които не трябваше да излизат от Ерихон. И Бог каза, искам да го разрушите. И те го разрушават и вижте. И в онова време Исус се закле и каза, това е Исус Навиев, проклет пред Господа онзи човек, който стане и построи град Ерихон. И чуйте каква клетва казва. Със смъртта на първородния си ще положи основата и със смъртта на най-младия си ще постави портите му. Това е години назад в миналото. Искате ли пак да чуете проклятието? Това не го казва дявола, това го казва Исус Навиев. Помазан човек.
проклет пред Господа този човек, който стане и построи този град. Градът е разрушен. Той казва, проклет да бъде. Той не знае кой, но казва в бъдещето, който иска да построи този град, проклет да бъде. Чуйте какво е проклятието. Със смъртта на първородния си син ще положи основата му. И със смъртта на най-младия си син, т.е. на последния си син, ще сложи вратата му. Край. Изговорено. Бам! Това е. И чуйте сега какво се случва в Трето царе 16:34. Знаете ли къде е Исус Навив и къде е Трето царе? Имате ли представа? В неговите дни, чуйте, ветирецът Хил построи отново Ерихон. Това е в Трето царе. И чуйте, със смъртта на първородния си син Авирон положи основите му и със смъртта на най-младия си син Сегув постави вратите му според Словото, което Господ, което говори чрез Исус Навиев. Някога чели сте това слово? Исус Навиев казва, който ще построи този Ерихон отново, нека да има това и това да се случи. И в един момент някакъв човек просто решава да построи пак Ерихон. Не се казва дали е знаел за това или не е знаел за това, но Библията казва, че когато започва да строи този град, първородният му син умря и когато го завърши и най-малкият му син умря, и най-младият му син умря. Какво искам да ви кажа? Има неща за... Вижте, тези младежи, които умряха, в един момент той се събужда, примерно младежите, и почва да се чувства зле, нещо не върви живота му, главоболие, рак идва в живота му или някаква болест нелечима и той си казва, до вчера бях здрав. А той не знае, че баща му е направил нещо, което не трябва да прави. Бяха ли виновни тези хора, питам ви? Знаете ли, че ние не сме виновни за много неща, които се случват в живота ни? Но някой някъде е направил нещо, което те свързва с тези неща. Нека да навлезем още по-дълбоко. Колко от вас, надявам се, вие да не сте го правили. Ако сте го правили, наистина, няма да си кажем словото и да си тръгнем, повярвайте ми. Не вярвам, че случайно пастор Георги е тук, пастор Марин. Ще се молим за освобождение, за разчупване. Тази служба е точно за това. Не искам да чуете словото, да си тръгнете, да се чуете какво да правите вкъщи. Чуйте ме внимателно. Колко от вас, или колко от родителите ви, колко от бабите ви, дядовците, когато идвало Георгиов ден, са взимали агнето и са го колели и кръвта му е падала в дворовете ви. Там, където сте живяли. Колко от вас на Василов ден, задължително, или там някакви демонични празници, в които колко от вас са яли това идоложертвено. Колко от вас са виждали кръвта. Знаете ли, че това е за да има... Помните ли какво ви казах? Че олтарите са нужни, за да може завет между... Дали е завет между човек и Сатана, дали човек между човек, без завет между човек и Бога, да се подновява всяка година. Според вас, защо е този празник всяка година? Защото заветът свършва и трябва да има нещо, което да се заколи. Там, където няма кръв, няма завет. Но много от прародителите ни са го правили. Ние не сме виновни за това нещо. Знаеш ли, че има неща, които могат да не върват в живота ти, да не се случат в живота ти, да има проклятие в живота ти, само заради едно единствено нещо. Понеже някой някъде нещо е направил. Знаеш ли, че някой, може би прабаба ти или прадядо ти, чуйте ме внимателно, моля ви. Откъде да знаете, вижте, вашите баби и дядовци са били много мили с вас. Давали са ви всичко. Нали, обичали са ви, но те може да не са били много добри хора с другите хора отвън. Знаете ли, че тези хора може да са били всъщност зли с другите хора, да са се отнасяли зле и другите хора да са проклинали и да са казвали, дано твоето поколение така да бъде. Знаете ли го това нещо ли? Въобще минало ли ви някога през умът? Някой някъде, някой комшия, някой на когото прародителите ви са направили нещо лошо, да е проклел баба ти, да е проклел родителите ти, да е проклел и тебе и децата ти. Знаете ли, че някои от нас сме свързани с неща, които дори не ни харесват? Прадядо ти беше човек, който обичаше да ходи по чужди жени, баща ти по чужди жени и сега и на тебе нещо и се отварят очите.
Кажете ми, това случайно ли е? Знам, че може би за някои хора. Знаете ли, че има хора, които са умряли на определена възраст? На определена възраст. И тези хора, когато умират на определена... Тук, слушайте мене. В момента просто Бог прави така, че... Знаете ли какво прави Бог? В момента Бог дига завесата на някои хора да видят къде е проблема в живота ти. Примете го на сериозно, хора. Знаете ли, че много от нас правят неща, които дори не знаете защо ги правите? Не знаете защо ги правите. Не искате да ги правите, но вие ги правите. И знаете ли, че много от нас искате да търсите Господа, но има нещо, което спира да дойде благословението от Господа върху вас. Понеже някой някога е напсувал Господа. И това е бил дядо ти, това е била баба ти, това са били прародителите, които изобщо не са вярвали в Господа. И сега ти идваш и казваш: Господи, милост. Обаче олтара, който те са направили, са подновявали всяка година с тези жертви пред демоните. Те са подновявали тези олтари. И олтарът говори и вика. Ти заставаш пред Господи и казваш: Господи, милост. Обаче олтара казва: милост, обаче аз съм там и викам. И това са връзки, които държат назад. Знаете ли, че това да не можеш да раждаш деца не е нормално? Напълно нормално е мъж и жена, хоп-хоп. Край една вечер и вече има деца. Има хора, които с години няма деца. Знаете ли, че има вероятност вашите родители да са изрекли нещо върху вас? Вашите мили родители. Нищо няма да стане от тебе. Ще бъркаш в кофите. Ще бъдеш проститутка. Ще бъдеш наркоман. Ще бъдеш такъв. Няма да успееш. Където и да иди... Ох, Господи, Святи Дух. Някой да е чувал това нещо от майка си, от баща си? Където и да отидеш, пак ще се върнеш тук. Ой. И вие си мислите, че това е шега и ти излизаш като наперен, като пътя и кажеш: кой бе? Аз сега ще отида в Англия, ще си намеря работа, там плащат 10 и толкова на час, ще направя така. Идваш в Англия 1 година, 2 години, 5 години, 10 години и знаеш ли какво? В един момент си кажеш: аз ще си купа билет за България и се връщаш точно там, където майка ти и баща ти казаха, че ще се върнеш. И се връщаш без пари, и се връщаш без нищо. И си казваш: защо? Защото някой изговори слово върху тебе. Някой е казал нещо и те е вързал с тези неща. Това са олтари. Тези хора, знаете ли? Точно тези хора. Като дойде Георгиев ден, айде, агнето, олтар. Сериозни неща, нали? Нека да ви кажа нещо. Усещам, че нещо се случва в атмосферата. Знам, че врагът не искаше да го кажа това нещо. И нека да ви кажа, за вас може да не ви струва нищо, но на мен ми струва. Когато Бог ми говори това слово, аз съм го казал веднъж. Дойде врагът и ми каза на ухото: ако говориш това слово на хората, ще те убия. Помните ли, че съм го казал това, но не съм казал кое е словото? Ето го словото. Защото той знае, че когато ти разбереш каква е причината в живота ти, ти просто ще тичаш към Господа. Ще кажеш: искам да имам служба, не неделя, искам да имам служба от понеделник до неделя, искам да търся Господа. Прабаба ти имала аборт и загубила деца, баба ти е загубила деца, майка ти е загубила деца, сега и ти си бременна и те е страх да не загубиш детето. Това нормално ли е? Кажете ми, нещо някъде се случило, което ти не знаеш. Вижте, Исус Навиев каза нещо в живота и това нещо просто се случи в живота на някой друг, който въобще си нямаше представа. Нека да ви кажа, има вероятност това, което баща ти или майка ти са подписали. Не говоря буквално за подпис, може да и подпис. Буквално да са подписали някъде, да те следва в момента. Когато си бил, примерно, на 10 години, няма проблем. Ставаш на 12, на 13, в един момент виждаш бутилката уиски или алкохол и си кажеш: нещо ме привлича към това. Или виждаш наркотиците и кажеш: знам, че не е правилно, но обаче нещо ме тегли. Нека да ти кажа, има вероятност твоите родители и твоите прародители да са подписали пред врага. Знаете ли, че много хора са успявали заради това, че са отишли на тази планина, на която Исус отида? Всеки е бил на тази планина. Повярвайте ми. Особено служители, особено хора с власт, дори в света. Всеки бил на тази планина и врагът му е казал: всичко за това ще ти дам, само едно искам.
да ми се поклониш. Само едно искам. Да кажеш, че ти ще ми служиш. И в един момент, знаете ли къде мога да ударя, бе, хора? Как така дядо ти е бил нищо и никакъв човек, не е имал какво да яде и в един момент построил къща, купил земя, направил това. Откъде дойдоха тези неща? Дори не вярва в Господа, дори псува Господа, дори проклина Господа. Вижте, тези хора, аз не говоря против тези хора, обичайте прародителите си, аз ги обичам, всичките ми прародители, но тези хора в незнанието са правили неща, понеже не са познавали Бога. И сега има документ, в който се казва, че ти и твоето поколение трябва да служите на врага. Ти и твоето поколение трябва да изкарате тази болест. Ти и твоето поколение това ще се случи, това ще се случи. Нека да ви кажа, това нещо, което се повтаря в живота и вие го виждате. Проблемът е, че не се повтаря веднага, то се повтаря с годините. Изоставил те съпруга ти и сега виждаш как и на твоите деца. Ей, хора! Това са неща, които врагът държи там и ти се опитваш да ги прикриеш. Но когато пееме тези песни, казваме: Господ е пастир мой, вие разбирате ли какво провокирате? Вие провокирате Исус, обаче стои нещо там, което ви държи. И ти казваш: ти си моят пастир, обаче пък това, което се е случило някъде, нещо, казва: не. Ти си вързан с това нещо. Ти си вързана с това нещо. Знаете ли колко жени са останали самотни, защото някой някъде ги изоставил и е провалил съдбата им и те са трябва да се грижат за тези деца, които само те си знаят как са се грижили. Но нека да ви кажа нещо. Има вероятност това, което се е случило с тебе, да се случи и с децата ти. И знаеш ли, отвори си очите и започни да виждаш какво се случва с децата ти. Започни да виждаш как децата ти трябва да се държат по нормален начин, обаче те започват да се държат по някакси странен начин. Започват да обичат неща, които не са за... Отворете си очите! Има толкова много неща, които ние не разбираме, но Библията казва: тези, които знаят, ще се избавят. Знаете ли, че има наследствени болести, примерно лелят или вуйчот, или някой има примерно проблем. Мога ли да бъда по-честен, така да се каже? Защото това са неща, които ще ви отворят очите. Има неща, с които вие сте свикнали. Но моля ви, не свиквайте с нищо лошо. Нищо лошо, което е в живота ви. Примерно лелята или бабата или майка ти, примерно всеки месец, когато идва месечният цикъл, е било ужас. И сега и ти си на същото дередже. Хо-хо! Олтар, проклятие, нещо, което вика. Искате ли да ви кажа нещо друго, което някой ще се разпознаете? Когато лягате да спите, понякога идват неща в сънищата ви и вие не знаете даже дали е сън или е реалност. Вие не знаете. Не сте сигурни. Защото понякога се събуждате и когато се събудите, дори някой от вас ви е страх да мръднете, защото не знаете, че не сте сигурни. Защото ако сте сигурни, че е сън, няма проблем, но си казвате: ами ако не е сън, понякога идват неща в къщите и в живота ви. Идват духове и започват да правят неща в живота ви, които на вас не ви харесват. Почват да ви плашат. Дори има моменти, в които тези духове идват и искат... Господи, знам ли да го кажа това нещо? Искат да правят неща с вас, които на вас не ви харесват. Мъже понякога сънуват жени, които спят с тях в съня си. И жени сънуват същото нещо. И знаете ли, кога се събуждате, има вероятност да имате физически белези по тялото. И си казваш: откъде е това нещо? Това са нечисти духове. Не се питай откъде си. Ти си казваш: аз ходя на църква, аз търся Господа, аз съм праведен човек. Нищо лошо не съм направил. Тези хора направиха ли нещо лошо? Знаете ли, аз лично познавам хора и дори моите прародители са ми разправили за случаи там, където са живяли. Имало нечисти духове, те ги наричаха баба ли, как им викаха? Не знам как ги наричате вие там. Всеки един край. И този нечист дух, и Библията казва, че... Библията казва, че тези неща не трябва да бъдат в живота ви. Но баба ти и дядо ти са казвали: трябва
така да направим, за да му годиме. Трябва да бъде тишина след толкова часа. Или тази малка барака, която сънувано е, че ако някой разруши тази барака, ще бъде някой някъде. Тези нечисти неща стоят там. И понеже тези нечисти неща, някой се съгласил с тях. Прабаба ти се съгласила да ходи по свирката, така да се каже, на този демон, има вероятност тези неща да идат в живота ви и да започнат да ви мъчат. Между другото, отварят ли ви с очите на някой от вас за неща, които се случват в живота ви? Неща, които никъде не сте чували. Хорица, това са толкова реални неща. Но нека да ви кажа нещо. На тази земя, когато... Знаете ли кое е най-голямото осъждение на врагът, на Сатана? Най-голямото осъждение не е, че просто беше изхвърлен от небето, ами, че беше хвърлен на земята, Библията казва, обаче нямаше тяло, понеже когато Бог създаде земята, Той каза, нека да бъдат животни, нека да бъде риби, нека да бъде това, нека да бъде и каза, нека да направим човек по наш образ и по наше подобие, направи тяло. Бог каза, на тази земя никой няма право да стъпва, ако няма тяло. И Сатана, познайте, няма тяло. Знаете ли защо демоните обичат да влизат в хората? Защото те не могат да оперират на тази земя, ако няма тяло. В момента, в който... Знаете ли колко се интересуват демоните от нас? В момента, в който си отиде от този свят, когато умра, демоните изобщо не им пука за тебе. Но когато си жив, те искат да са вътре в тебе, за да могат да оперират. Да могат да удрят съпругата ти, децата ти, хората, които обичат около вас. И понякога ние правим неща, които не разбираме. И после съжаляваме и казваш защо. Врагът иска да го прави. Но тези, които сънувате сънища, искам да ме чуете внимателно. Особено сънища на мъртви, ваши роднини, майка, баща, баба, дядо, които идват в сън. Чуйте ме внимателно. Библията го казва, не го казвам аз. На човек е дадено веднъж да живее на тази земя. След смърт няма покаяние. Никъде в Библията не е описано как духът на човека отива в друго тяло и пак продължава да живее. Веднъж има шанс. Това, което ви казвам в момента, означава следното. Когато баба ти, дядо ти или който иде от роднините ти, брат и майка ти, всички сме загубили по някакъв начин хора. Чуйте ме. Но тези хора, ако идат в съня ви, ви мъчат и ви искат неща, и това са нечисти духове, които ви манипулират. Това не е баба ти, това не е майка ти, това не е баща ти, това не са децата ти. Дано да се отварят очите ви. Дано да се отварят очите. Това не са вашите родини. Вашите родини, знаете ли кои бяха? Когато бяха живи, когато бяха пред вас, когато ги предгръщахте, когато се карахте с тях, когато ядяхте, когато се смя. Край. Когато почиваш, край до тука. Сега разбирате ли колко много сме свързани с тези неща? Добре. Изморихте ли се? Сега казах ви какъв е проблема, сега трябва да вземем и решението, така ли? Иначе ако си тръгнете, ще бъде малко страшничко. Сега може да отворим вратите да видите как никой няма да си тръгне. Защото това, което чухте, е като знаете ли какво? Отиваш при доктори и докторът ти казва, примерно, имаш такава и такава болест. Ти казваш, добре, докторе, познаваш, добър доктор си. Обаче, напиши рецептата. Трябва да бъде излекуван. Така ли е? Аз не съм доктора, той е доктора. Лекуваме се чрез неговото слово. Как да издигаме и как да разрушаваме олтари? Сега разбрахте ли, че олтарите са виновни за много неща в живота ни, които са издигнати някъде. Надявам се никой от нас тук да не издига олтари и да няма връзки с врагът. Надявам се. Днес не изграждаме физически олтари или материални. Първо Царе, мисля, че 18 глава. Чакай само да видим дали е там. Първо Царе, 18 глава. Става въпрос за Илия. Сега тези, които си записвахте. Тези, които не си записвахте. Но сега ще трябва всичките да си отворите ушите и да чуете какво трябва да правите. Извинявайте, Първо Царе 18 глава, стига в Трето Царе. Първо Царе 18 глава. Тук става въпрос за Илия.
съм написал? Ще го намерим. Дали е първо, второ царе, ще го намерим. Ай, Господи. Трето царе, нали? Мисля, че е от 18 стих някъде надолу. Или? Да, намери го. Чуйте сега внимателно, 21 стих надолу. Тук ли сме? Искате ли да разберете как да разрушавате тези неща в живота ви? И как да изграждате? Защото нека да ви кажа една тайна. Трето царе 18 от 21 стих. Нека да ви кажа какво правите вие, когато търсите Господ, когато идвате на църква, когато се молите, когато застанете пред Господа и започнете да търсите милост от Него и започнете да следвате тези стъпки. Казвам, че много хора от вас много скоро ще имате резултати, които никога не сте очаквали. Никога! Чуйте! Тогава Илия дойде пред целият народ и каза: до кога ще куцате на две страни? Или до кога... Да, различни преводи. Ако Господ е Богът, следвайте Него. Ако е Ваал, следвайте Него. Но народът не му отговори нито дума. Тогава Илия каза народа: само аз останах пророк на Господа. Тук искам да отворя една скоба. За тези, които сме помазаниците. Голяма грешка. Само аз останах пророк на Господа. После Бог му каза: аз имам толкова много хора, които даже не ги познаваш. А пророците на Ваал са 450 мъже. Нека сега ни дадат 2 юнеца. Те нека си изберат единия юнец и да го разсекат на късове и да го сложат на дърва, но да не слагат огън. И аз ще приготвя другия юнец и ще го сложа на дърва, но няма да сложа огън. Тогава вие призовете името на вашия Бог и аз ще призова името на Господа. И Богът, който отговори с огън, той е Бог. И целият народ отговори и каза: добро е това слово. И Илия каза на пророците на Ваал: изберете си един юнец и го пригответе първо вие, защото сте много. И призовете името на вашия Бог, но не слагайте огън. И те взеха юнеца, който им се даде, и го приготвиха и призоваха името на Ваал от сутринта до пладни. Казваха: о, Ваал, отговори ни. Видите ли как има хора, които призовават врагът, дявол? Но нямаше глас и никой не отговори. Алелуя. И те подскачаха около ултара, който бяха направили. И около пладна Илия започва да им си присмива и казва: викате за силен глас, защото е Бог. Или се е замислил. Илия, чуйте, този човек беше уникален. Или е по нуждата си, или е на път, или може би спи и трябва да се събуди. Или е направо се подигра в очите на тези фалшиви пророци, заедно с техните демони, с техният сатана. Знаете ли защо? Защото той знаеше на кой служи. В момента, в който разберете на кого служите, буквално може да застанете. Библията, Павел казва: противете се на дявола и той ще бяга от вас. Не казва: вие бягате от дявола и той... Не. Трябва сериозно, когато разбереш обаче кой си. Някой от нас ни е страх да застанем срещу дявола и да кажете: тук съм. Айде, убивай ме, направи нещо с мене. Давай, направи нещо. Казвам ви, когато се противите на врага, ти знаете кой е с вас, той ще бяга. Чуйте. А те викаха със силен глас и се режеха според обичая си с мечове и копия, докато кръвта бликна от тях. Чувате ли? Кръвта бликна от тях. Помните ли? Без кръв няма завет, няма олтар. Има ли олтар? Трябва да има кръв. За съжаление, нашите роднини, без да разбират, са правили неща, които не разбират. А когато мина пладна, те пророкуваха до времето, когато се принася хлебна принос, но нямаше глас и нямаше кой да отговори. Нямаше кой да обърне внимание. Тогава Илия каза на народа: приближете се при мене.
И целият народ се приближи при него. И той поправи Господният олтар, който беше съборен. И той поправи Господният олтар, който беше съборен. И Илия поправи олтарът, който беше съборен. Какво поправи Илия? Олтара. Голяма част от нас олтарите са разрушени. Няма молитва. Ама за какво да се моля? Бог е направил всичко. Така ли? Ами тогава, когато Бог ни е спасил и казал, ти си спасен, дайте да си живеем какво си искаме, да си правим как си искаме така живота. Не. Без молитва няма олтар. Не може да не се молиш, да не постиш, да търсиш Господа. Там, където има събрание за Господа, тичай натам. Давид казва, когато разбрах, че трябва да отива в дома на Господа, стана ми хубаво. Някои хора трябва да им пишат, да им кажа, ще дойши на църква. Ама днеска вали, защото аз като видя, че вали дъжд, едно време така правих, пиша. Защото аз знам хората. Ще дойши на църква, понеже гледам, че вънка вали дъжд. И го знам, че вали ли дъжд, той не мърда от вкъщи. Но нека да ви кажа, резултатите в живота му, Библията казва, че Илия поправи олтара. Знаете ли какво означава това нещо? Илия. Колко от вас се разбират? Просто си представете сцената. Толкова много, хиляди хора и израелтяните там. Илия, знаете ли кой беше? Имате ли представа кой беше Илия? Илия беше човек, който само с една дума казваше огън от небето и падаше огън и изгаряше войните. Буквално беше човек на Господа. Илия застана и каза, небето нека да се затвори. Дъжд няма да има. И другите пророци, пак пророци на Господа, аз съм сигурен, че са отишли и са казали, нека да се отвори небето. В името на това. Не се отваря. Илия имаше ключове, разбирате ли? Той заключваше небето, отключваше небето. Това беше човек, който беше много горделив и гордостта му се личеше. В смисъл, той беше бой човек, но си имаше неговите проблеми. Той каза, аз съм единствен. Чувате ли? Но чуйте какво казва Словото. Искам тук да вникнете. Казва, Илия взе и поправи олтара. Да се казва, че той каза на някой друг да поправи олтара. И чуйте какво става. Илия взе 12 камъка според броя на племената на синовете на Яков, към когото беше Господното слово, казвайки. Чуйте, Илия. Понякога пастори и други по-големи такива, и примерно като те направят пастори или примерно някакъв в това, и ти повече не искаш да чистиш тоалетните. Нека да ти кажа, ще дойде момент, ако бягаш от нещо, Бог ще върне точно там. Илия беше този, който дигна камъните, изцапа се, може би тежко му беше, но той не каза, искам вие да ми помогна. Той каза, аз ще го направя сам. Не ме интересува дали съм най-големия пророк, не ме интересува дали викам и заключвам небето, аз ще възстановя олтара на Господа. Знаете ли какво казва тук Словото? Словото буквално казва, че първото нещо за възстановяване на Господния олтар в живота ти е покаяние и второто е сърце съкрушаване. Сърце съкрушаване. Покаяние и сърце съкрушаване. Няма ли ги тези неща? Няма да има олтар в живота ти. Няма да има олтар в живота ти. Ама аз много се моля, Знаеш, че можеш да ги правиш тези неща от гордост или можеш да ги правиш, защото хората те гледат или някой очаква от тебе. Покаяние и съкрушаване. Знаете ли колко пъти съм се покаял и съм се съкрушавал и продължавам да го правя? Когато ида, примерно, някой ми каже нещо и той даже не разбира какво ми е казал. И аз като размишлявам и казвам, вау. И отивам при Господи и казвам, Господи, за хората може да съм пастор Оги, за хората може да съм тоя или они или трети, но за Тебе Ти знаеш кой съм аз. Знаеш откъде тръгнах. И падам пред Него и казвам, прости ми, съжалявам. И започвам да плача. И точно тогава възстановявам олтара си пред Господа. И вижте какво казва Словото. И той построи от камъните олтара в Господното име и около олтара направи ров широк, колкото да побере 2 сати семе. После нареди дърва, разсече юнеца на късови и сложи на дървата и каза, напълнете, чуйте, 4 ведра с вода. 4 ведра, запомнете 4 ведра с вода и излейте върху си изгарянето върху дървата. И каза, повторете, и повторих и каза, потретете, и потретиха. И водата течеше около олтара и той напълни рова с вода. Нека да ви кажа нещо. Когато започнеш, тук има нещо, което не виждате. Аз го видях, когато го четах това нещо.
Но когато започнете да изграждате алтарите в живота ви, алтара на Господа, ще започнете да виждате и да правите неща, които никой няма да разбере, дори ще бъдат скрити от другите хора, но само вие ще знаете какво правите. И то ще бъде важно пред Господа. Глупост пред хората, но важно пред Господа. Библията казва, че той каза, вземете 4, чуйте. Чуйте. Напълнете 4 ведра или 4 варела, или както искате така. 4. Ще кажеш, какво? 4. Обаче каза още веднъж. Колко стават? И още веднъж. Случайно ли 12? Взема 12 камъка, сложи според броя на израелевите племена. Така пише. И изля толкова вода според израелевите племена. Има неща, които хората виждат, но има неща, които хората не виждат в живота ти. Но няма значение дали ги виждат или не ги виждат. Важно е какво Бог ти е казал да направиш, ти да го правиш. Когато Бог ти каже, направи така, просто го направи. Просто го направи. Аха. Покаяние и съкрушаване. Не пророчество, не даване на десятъци, не деклариране. Покаяние и съкрушаване. Първото нещо. Илия постави 12 камъка. Това е Словото на Господа. Имам толкова много неща, които мога да говорим за този олтар, но те са основните. И Илия постави жертва. Жертва. Може всички да кажем жертва. И знаете ли каква жертва постави той човек? Искате ли да разберете коя е тази жертва? Вие знаете. Римляни 12:1. А сега, братя, нека поставим телата си като жива жертва, свята, богоугодна пред Господа. Първата жертва, когато изградиш този олтар от молитви. Нека да ви кажа, хората си мислят, че могат да стигнат, примерно, нивото на Божия човек, примерно на пастора, на лидера или на някой. Просто е така. Не става просто е така. Няма магическа пръчка. Иска се да търсиш Господа, трябва да поправиш олтара, разбери го. И не просто в църквата. В църквата можеш да плачеш, после като излезеш отвънка, след това да говориш срещу Господа. Не с езика си, с делата си. Разберете ме правилно. Трябва да поправите олтара и да сложите жертва. Няма ли жертва, няма да дойде Господ на това място. И първата жертва. Ти ще кажеш, да, ама Исус беше жертвата. Ами това, което казва апостол Павел, къде е? Вземете кръста си. За какво ти този кръст? И аз не говоря за такъв кръст да си сложиш на ширите или на колата. Вземете кръста и си го носете. Който не носи кръста си, не е достоен за мен, казва Исус. А Павел казва, първата жертва си ти на олтара. Когато започнеш да се молиш, да търсиш Господа, да постиш, знаеш ли какво става? Бог казва, не ти искам парите, не ти искам дрехите, не ти искам даването, не ти искам говоренето, искам първо тебе на олтара. Знаете ли, че преди Авраам да сложи Исак на олтара, всъщност Авраам беше този, който беше на олтара. Втората жертва е нашето хваление и поклонение. Евреи 13:15. Третата жертва е твоята молитва. Те са много жертвите. Четвъртата жертва, според мен, е твоето даване. Даване. Първо жертвата беше на място, тогава дойде огъня. Ай, Господи. Ако не сте запомнили нищо, искам да запомните това. Разрушаването на демоничните олтари в живота ви става не просто когато Боже... Ние това ще направим. Надявам се да не сте заспали, надявам се да не ви омръзнало това, което говорим. Ние в момента ще се молим за тези, които искате да се молите, тези, които разбрахте, че има нещо в живота ви. Но когато се молиме, ще дойде освобождение. Чуйте ме внимателно. Ще дойде освобождение в живота ви. Но, знаете ли защо ви говоря това слово? Защото по-лесно е. Ай, Господи, как да го обясня? Помните ли човека, който спуснаха от покрива, разрушиха? Помните ли? И когато той беше парализиран човека, не мога да ходи. И Исус, знаете ли какво му каза? Прощават ти се греховете. Помните ли?
Тоест Исус му каза, има нещо, което предизвиква това нещо в живота ти. И първото нещо, което прави Исус му казва, аз прекъсвам това, което предизвиква това нещо в живота ти. Защото ако не го прекъсна, а ти кажа просто стани и ходи, то ако не прекъсна връзката, това нещо ще се върне в живота ти. Това искаше да каже Исус. Не е проблем да се гонят демони от хората. Проблемът е, че когато се гонят демони от хората, ако не им се каже Словото, да разберат какво ги свързва тези демони с тях, нищо не идва в живота и просто е така, разбирате ли? Няма как. Или гониш демони, или те гонят. Едно от двете. Но това Слово е, за да може да разберете къде е проблема. И когато се молиме за вас, следващото, което трябва да направите, когато се приберете вкъщи, да започнете да изграждате олтарите си. Не си мислете, че трябва да правите някакви специални молитви. Не. Като станете сами, застанете пред Него. Кажете, Господи, не знам как да се моля, но знам, че Ти си милостив Бог. Знам, че имаш милост за мен. Направи нещо с живота ми. Започни да се молиш. 5 минути, 10 минути, започни. Ако нямаш музика, нещо направи нещо. Той трябва да види желанието ти. Знаете ли, че много от нас са на колене, когато имат проблеми? Знаете ли го това нещо? Вие сами го знаете. Когато нож опре до колка, вие сте първите, които идвате тук. Нека да ви кажа. Аз, когато имам огромни проблеми, тук съм. Когато нямам проблеми, пак съм тук. Знаете ли защо? Като знам кой е моят Бог. Знам кой е този, който отмества планини. Знам той, който издига долините. Аз знам. Ти знаеш, за тебе знаеш кой е твой Бог. Защото когато имаш проблеми, е много лесно да търсиш Господа. Когато детето е болно, си на колене. Когато нещо се случва, си на колене и никой не може да спре сълзите ти. Искам да те питам, когато всичко е окей, можеш ли пак да плачеш пред Господа, но този път не от мъка, а да кажеш, Господи, благодаря ти за това, което ти случи в живота ми. Толкова съм ти благодарен. Толкова съм ти благодарен, че бях в калта, че нямаше какво да ям, че нямаше къде да живея, а сега ти ме поставяш на високо. И не просто на високо, ами аз съм светило, което съм поставен на високо. Аз съм град поставен на хълм, не струвах нищо. Хората ме упрекваха. До сега трябваше да бъда в затвора. Но ти, Господи, ти ме постави на високо. Татко, благодаря ти. И знаете ли, има хора, които всеки ден произнасят лоши думи върху нас. Аз съм сигурен. Просто не можех да го повярвам. Има групи във Фейсбук, които са създадени специално като за църкви и пророчески дом. Знаете ли това нещо? И плюят, и говорят. Ама те не говорят против мене, пасторе. Щом си тука, и против тебе говорят. И изговарят лоши неща против тебе и против мене. И знаеш ли, те изговарят неща, които не разбират, но те са свързани с други сили. Но не с Господа, не с Господа. И тези хора изговарят болести, изговарят неуспехи, изговарят падения и ти се чудиш какво става. Но когато застанеш пред Господа и кажеш, аз знам кой съм, тогава стоиш здраво пред Господа. Идва бурята, но ти казваш, мен не ме интересува. Аз знам кой е с мене в бурята. Знам кой е с мене в лодката. Дори да спи, дори да изглежда, че не му пука, че не го интересува. Знам, че е тука. И мога да го събудя. Но ако той не е в лодката, не знам. Затова трябва да разберете, когато се молиме за вас, дори съм сигурен, че точно сега, поради разбирането ви, има вероятност да са се прекъснали някои връзки в живота ви, които не са от Господа. Свързани с олтари, свързани с завети, свързани с неща, които са от миналото на поколенията ви. Но не когато се молиме, Бог ще ви освободи, но имат отговорността да издигнете олтара на Господа. Нека да ви кажа какви са последствията. Ще те помислят за луда. Ще те помислят за луд. Но чуйте ме внимателно. Ако някой дойде и ви каже, молиш се, постиш, даваш, ходиш на църква, къде е твоя Бог? Нека да ви кажа, това не е въпрос, на който вие трябва да отговаряте. Нека той да им отговори. Нека той да им покаже къде е той. Понеже когато той им покаже къде е, тогава ще тичат заедно с тебе. Ще кажат, искам да дойда там, където беше ти. Искам да опитам от това, което ти опитваш. Много хора не могат да повярват на това, което аз съм постигнал в живота си. Някои хора си мислят, си казват, той е така. Не, вие, хората ме познават, че не мога. Аз не съм го направил. Само заради него.
И нека да ви кажа, всичко, което постигам, ще постигам и ще постигаме само поради Него. Но аз стоя там в краката ми и казвам: татко, благодаря ти, че ти ме отърва. И аз имам друго разбиране за живота. Преди години, примерно, ако трябваше да се роди Грейс, или примерно, ако беше момче, или аз, примерно, сега е момиче и трябваше да се кръсти на бабата. Пълни глупости. Знам, че това е почит. Не ме разбирате неправилно, това е почит. Но ако този човек, това е нещо, което може би няма да се хареса на никой. Господи. Искате живота на този човек чрез името, всичко, което е да се прехвърли върху детето, по-добре не дейте. Ваша си е работата. Има хора, които сте го направили и пак Бог има милост върху вас. Има милост. Не ви казвам си сменяте имената, не ме разбирате неправилно. Просто искам да ви покажа как може врагът да ви свърже с неща, които не ви харесват. И вие ги виждате в живота си. Търсете Господа, бе, хора. Когато дойде времето за такова нещо, ти стоиш и казваш: Господи, как искат да се казва на мене това дете? И Бог ти казва: не може да се казва като тебе, понеже ти имаш друга съдба, а аз имам специално име за това дете. И това е небесно име. Понеже както небето го знае с това име, така и земята ще го знае с това име. И нека да ви кажа, мога ли да дам свидетелство за моята внучка Грейс? Ела малко с нея, ела. Така и така прави толкова. Май да. Свирете, момчета, свирете. Това дете, както го виждате такова малко и красиво, вие си нямате представа какво Бог е положил върху нея. Не казвам, че върху вашите деца не е положил, просто понеже погледът, това, което като свидетелство мога да ви кажа. Не се хваля. Нека да ви кажа, отива майка и да й купува нещо от магазина. Чуйте ме внимателно. Отива майка и да й купува нещо от магазина. Колко струваше това нещо? 8 или 9 паунда. На Грейс. И тя отива на касата и колко плати за това нещо? Колко ти каза жената? 4 пи. И тя казва на жената: нещо грешка има ли? Тя казва: не. Каква грешка? Толкова. 4 пи! Не 40, 4 пи. Ще кажеш случайност. И аз съм съгласен с вас. Тотална случайност. Нека да ви кажа вашата пастор Гилка. Отива да купува и тя нещо на Грейс. Нека да ви кажа, това поколение ще разбира, ще чувства и ще търси Господа по тотално различен начин. Същото нещо. Тя купува нещо, не знам колко струва, ще отива на касата и плаща. Вие разбирате ли? Това дете е родено с цел и със съдба. И моята цел, и на моята съпруга целта, не е просто да й осигуриме къща, не е просто да й осигуриме дрехи или храна. Не. Моята цел, нека да ви кажа, знаете ли, когато тя става, примерно, дете, почва да се върти, да плаче, аз знам, знаете ли какво обича тя? Аз я взимам и аз не съм майка й, но знаете ли какво почвам да правя? Пускам музика и почвам да ходя около стаята и почвам да се моля с нея. Почвам да се моля и в един момент забравям, че тя е в мене даже, че държа. Нека да ви кажа, детето се успокоява и само гледа. Само гледа и по едно време заспива и си казвам: Господи, това дете не е просто дете. Това дете, което е дошло горе от небето, ти си го изпратил, това ангелче. И то се чувства толкова уникално в тази атмосфера. Толкова уникално. Нека да ви кажа, когато тя порасне, когато чуе чалга, тя ще мрази чалгата. Знаете ли защо? Защото знам какво моят Бог ми каза. Знам как тя ще мрази това, което мрази моят Бог, не това, което само аз мразя. Всички неща, които са свързани в моя живот и в живота на нейната баба, с неща свързани, олтари, завети, ние сме ги прекъснали. Когато идвах насам, Бог ми припомни други неща. И тези неща няма да се прехвърлят върху нея. Колко от вас вярвате в това слово, което ви говорих? Тези, които вярвате, искам наистина. Първото нещо, покаяние и съкрушение. Не знам, имаме време.
Тези, които вярвате, елате отпред. Изключете интернет. Елате отпред.